Какво е чекъп? Чекът можем да го разглеждаме като отделение, в което се извършва общ здравен преглед на нашите пациенти, подробни здравни проверки и здравни скрининги. На кого препоръчваме чекът? Чекът препоръчваме както на пациенти на 7 години, така и на пациенти на 70 години, с други думи препоръчваме го на всички. Освен това, особено препоръчваме чекъп на пациенти с хронични заболявания, като диабет, хипертония, сърдечни заболявания или астма. Например, диабетът всъщност не засяга само нивата на кръвната захар. Може да увреди бъбреците на нашите пациенти, може да увреди сърцето им, може да запуши сънната артерия, а също така може да засегне и кръвоносните съдове, които водят към окото. Затова, особено за пациенти с хронични заболявания, тези профилактични прегледи са много практични и удобни, за да могат да си направят рутинен годишен контрол. На какъв интервал трябва да се прави профилактичен преглед? Идеално е да препоръчваме профилактичен преглед веднъж годишно. Разбира се, в зависимост от резултатите от направените изследвания при профилактичния преглед, можем да извикаме пациентите за контрол и на по-кратки интервали, но като цяло веднъж годишно профилактичен преглед е препоръчителният период за всички. Необходимо ли е да се прави профилактичен преглед? Да, необходимо е да се прави профилактичен преглед. Защо? Защото при някои заболявания можем да ги открием в по-ранен стадий, преди да са се появили каквито и да било симптоми или оплаквания при пациента, благодарение на тези подробни профилактични прегледи. Например, най-често срещаните и най-често диагностицирани са скритият диабет или проблеми с кръвното налягане. При скрития диабет все още не се появяват никакви симптоми или оплаквания, свързани с кръвната захар при нашите пациенти. Но с помощта на подробните кръвни изследвания, които правим, можем да го открием в по-ранен етап и да предотвратим развитието на болестта до диабет. Същото важи и за холестерола и сърдечните заболявания. Без да има каквито и да било оплаквания или симптоми, свързани с сърцето при нашите пациенти, можем да извършим подробни сърдечни прегледи и ехокардиография, ЕКГ, тестове за натоварване и така да проверим за потенциални рискове от сърдечни заболявания или диабет. Особено препоръчваме профилактичен преглед, сечесекип, на пациенти над 50 години, на тези с хронични заболявания като диабет, хипертония, сърдечни заболявания, Алцхаймер или деменция, както и на пациенти, които са прекарали тежки заболявания като ковид, пневмония или туберкулоза, или са претърпели тежки операции.